Но да. И какво сега се виждате само като приятели? Да. Даже си цъкаме, аз си помагам за някакви нейни проекти, тя ми помага. И нямате проблем, нямате влечение вече един към друг. Абсурд. Много силен куплет на това парче е бати смешния припев. Как можахте да пуснете такова нещо? На нейното парче. Че не ти харесва припева на... Напротив, припева е брутален. Много потъва припева. И аз не харесвам припева колкото куплета. Куплета и като музика, и като... Клипът е зверски, супер хит. Чай сега, за кое парче говориш? За последното ли? Не, за предпоследното. За Все на мен. Да. Да, точно така, да. Там аз съм на същото песен и мнение. мен много ме кефи. Аз съм на същото мнение. Много е по-яка, дето е с румънското направа брутална новата е. Май там е доста брутално много, да, браво. Ма няма да се разбере пак. Какво па няма, това е толкова европейско. То си е във всички стандарти на европейска няма музика. Да стане хит, сега въпросът е дали ще... е много. Не го знаем. Въпрос там има един такъв момент божествен, нали, на късмет. Нали. Или захапва, или не захапва. Нали. Но са се справили чудесно. Не, тя и на английски изобщо. Това също спре доста хора.